Играм за това игри, като вчера матчът беше хубав. Има развитие. Мека е. Мека и тежка нещо. И мокрото не ще я върви. Не, мека е топло. Ай, само тежно. Защо ми се струва, че има някаква промена? Има няколко промени има. Има някакви промени, да. Само 2 метра засада. Засада 2 метра. Пусна авантаж, той го даде. Странични отбеляза, той даде авантаж. Вара тук е отбелязано, нали? 100%. Линиите са начертани. Пацо ще каже как да ги чертаем линиите. С тебе ширка. Дай! Айде сами! Браво, Аре, бе! Нико! Браво, бе, Сами! Красота! Жълка ще ти пустай, брат, малко, ама... Нищо време, И мало е четене. Това напрежение... Ще викаш ли днес? Да. Зар да почне. Ние майите играем още. Тия направо така ми паднаха в очите вчера. Кой? И тия пловдивците. Не тия прилично се държаха, ама уния... И изпреснаки тук каза господин съдия и те се чудат вече дали да се обаждат. Това е неудобно. Айде да гледате гола. И такава културна агита. Перфектна. Перфектна. Той ще я вземе и сега ще направи. Сега добавка. Браво! Ето. Ето. Айде добавка. Добавка! Браво, бе! Аре още един бе. Не би му майката. Абе не се лакомете бе. Овен. Перфектна. Браво бе. Айде добави я, Дани. Гаси. Браво. Но па всичките се изредиха. Ето към Георги. Его Георги, браво. Отсам още. Дани не трябва да оставя. Добре, погледна, дигна глава. Браво. Хубаво. Иванка. Ето. Не, добре бе, браво. Красота. Превърти го. Преве красно. Дай му да центрира. Леко бе, говорете си от двама в грешната посока. Да. Виж как атакува, виж как атакува, гледай. Браво. Направо с рамото. Перфектно. Браво бе. Силачката. Дай добави я! Ей го и пак той. Просто си е там на позиция. Георги тук трябва да отваря на тъча. Някой в центъра трябва да иска тази топка. Георги трябва да е и тук на шатрата на сянка. Мариан я искаше, ама никой не му даде. И те го чака. Браво! Дай се ми. През центъра. Ето го в центъра. Ето го Борис там. Еми да. Влизай Дай го, бе! бе! Бие бе! Бие бе, момче! Охо! Долепена. Долепена, долепена. Вратаря си стабилен. Дигите горе. Си бъде тежко. Нещо не е редовно тази топка. Като тежка изглежда. Еми като да, като тежка, като мека. Като меко тежка. Добре. Го стигам. А това Никола. На най-близкия, да. Що мачкаш бе, да? Що мачкаш тази топка бе? За фал. За да види, че има и фал в футбола.
А? Лежи от това. В центъра там. Те какво ще правят? Центриране на дуспата ли? Нещо не ми... Браво. 3 паса и вече ситуацията е друга. Още дясно. Так я застъпи. Там дойдоха някакви балони. Засада. Ако се върне от вратаря, засада. Да. Ние го отбележим и Линиите. отбележим. В дадения момент. Аре, стига. Подавай. Диагонал, това е. Перфектно. Ето го, давай до тебе, до тебе. Какъв топ? Ей, къде? Тежка е тази топка, някаква много странна. Никаква скорост няма след това. Някаква да, странна много бе, тази топка. Тук Стивън я загуби точно когато се разтваряха и те затова влезнаха тия двамата. Ако са събрани, докато атакуват другите, да, ама той ги фана, което е много опасно. Стиване? Ако се затичаш, няма да ти се разсърди. Никой няма да... Тяло! Браво! Ето това е. Време. Не, чисто 100%. Стягай глезена. Боги, дай на крак. На карактер му се дава. Хубаво, не? Засада. Нарисувано. Вече ти постоянно засада този техник. Ясно. На крак, спокойно. Те си перманентно засада. Нека, нека. Спокойно на крак. И спета. Това, че му е скучно. Перфектен пас. Де Борис къде? Къде влиза, гледай до... Как не мога да дадеш? Как не мога да дадеш на празен човек? Трябва да се дава. Тя е наша. Наша. Браво. За нас фирна, ама... Нашата. Перед нас ти виждат. Късно се виде, че мога да я монтаж. Добре, Георги, трябва да е тук на линия. Георги, още напред изтегли. И оттатък Косио трябва да са на центъра в момента. Перфектно. Друго докосване. Деги! Сам! Аре, Ванка. Вътре! На милимунда. Гледай! Гурете се, бе! Единия с гръб. Гурете си, бе! Влезна. Не може, слаба е много. Но супер беше. Аре, тая виждаш вътре. По-надолу и направо я лепа. Тая виждаш вътре, да. И аз я виждах вътре. Градите квадрат. Горе! Не, Не, бързи бой, Борис. не бързи, ама никому се обади. Стига се. Вече сами. Браво, сами, влези си. Това Охо! Охо! Давай! Той със сърце. Страничния какво спи? отзаде какъв имат. Мале какъв има отзаде. Има топанка. Опа! Има топанка с моята физика. Свали я сам! Абе, ей, говорете си, бе! Те не му казват, че е сам. Това пас е да става 2 метра, няма проблем. Нека проблем. 13-ката си. 13-ката, ние си знаем. Отзад Гово!
Точно така, 2-3 паса е там. Ево, може да пуснеш малко шторите леко? До 10 минути ли? Да. Няма да стане Часовника. По голямо връзване се връзва. Колко ще нямаш? 87 Тия оттам винаги центрират. Лек. Отзад! Вратар има там. Браво! Там вратарин ги е добър. Айде бе, Мариане, огън бе! Дай! Трима души имаш напред. Ето. Не му давай. Веднага с гръб, защото е с гръб още. Да тръгне да ги облече. Именно, Топката с тия пасове. Лелей. Браво, Дани. Това не беше хубаво. Картон, картон. Изкара веднага. Тактически. Защото само не премерим движението. Положим си го. Рендосаков в петата. После след като падам, се удари главата в кръка. Интересно, си търсиш и то. Търсиш, ама не я намери. Отзад. Всичко е наред, как? Нищо, всичко влиза в YouTube. Нали трябва да се фанат и феновете, и фенките. Да си личи, че естествено. Да. Значи ми трябва да се знае Левски Раковските и фенки имам. Това го развинти. Опа, засадка. Не си го бяха поставили. Не. Те още играят на някакъв футбол 5, без засади. Тук трябва да чакам. Защо такива елементарни грешки, бе? Много правят такива грешки да гонят по стежите. Не. Не. Това на Изус играе. Спокойно. Перфектно. Нищо. Дай, мале. Джапи. Това бил Джапи. Джапи. Идва! Добре, виж го до тебе е свободен, той е бута в двамата сини. Не знам, бе, това са такива. А виж до него е свободен, виж тримата си свободни. Абе, пак там е бутат. Към центъра, към Никола търси. Още малко. Пак ти! А то без напрежение. Без напрежение, човека си. Такова спокойствие.
Ей, ти елементарните неща. Да. Значи има места в школата за треньори. Има ли свободно? Има. А, за коя школа? Голямата школа. Виж го сами. Не Виж си сами. искал. Добре. О, виж теория. Дай. Е, това го Авантаж даде. Това беше... Направо му спести картина. Агов! Еле, май. Агов! Път всички спът. Ако беше във вратата? Ако беше вратата вътре. Беше да е интересно. Ако беше вратата, сега ще са на центъра. Да, това казвам. Банка само докарай вътре некъде. Перфектна. Не можеш слабо. Добре! Перфектна. Айде бе, Мариане, Не бе! очаква. Видя, ама тялото не му обърнато. Ама да, той те обърнат към Към, къча. По-умекотяващо. към къщите нататък. Аре, той се ходи така за левия крак, ама. Какво обърна нападателите сега? Ето. Никой не го атакува. Чакат си го да се спре, да си обаде. Ей, красиво. Пак скосил. С Дани средата играй. Издани, не може, трима го затварят. Много елементарно, мога да тръгне и да се спре. И пак я върни на бега. Бега ще я върти от тук. Това вече видео трябва със сигурност да не му спираш звука. Да го качваш. Специално налично на... изпаркира това. Да. Ма и ради играе го то ту, бе, то е само като такова. Перни го, ето перфектно. Айде добави я! Айде, Нико. Ей, бастун! Дай! Бе! Браво, бе! И той изрева като Аз срещу слънцето там. Като един истински тигър. сранджанска мечка. Царевска. Дере, Той дере. е от нашите. Наше! Наша е, мама има. Маша е наша. На- Два пъти подаде момче. Виж обаче сам, виж няма. Без фал! Това 13-ката си прегна на картон. Там е добре за фал. Той е в наша полза. Той малко тежкотоварен. Бе, не се И с другия рог. Другия рог. Пилото. Фури виж бъртари. Верно. Това ли му вика? Какво му вика? Фури виж бъртари стига сам. Първа Георги, браво. Чух кой на кой. Дани и легна Татар! и изрева нещо за леко. Кой му го казва? Нико. Нико ли да? Да. Не, бе, някой от другите къде го там може би. Нико беше, бе. Нико беше от нас, и какво да беше брат стави. Тръгвай, тръгни, тръгни! Давай! Тръгни си! Сами дай напред. Вече идва. Кой ги дай, сами по-лесно. Там са друг цвят. Дай! Сами! Твоя! Сам не сам иди. Да, браво! Айде дай пас. Дай! Пас! Бе, с другото ръбче, бе. Браво! Нико му го каза Жорка с цел да го мотивира по-бързо да става, защото се така, ама... Може да. Хубаво се ми. Гледаш фешен канала? Защо така? Гледай фешен канал. Е, сега пак ме връщаш. Пак ме връщаш.
Той има тая топки така, бе. Как му е, бе? Тя виж как му идва от тук, той гледа вратата в другата посока. Не бе, той тръгва на тъча. Можеш и Земя! Загърдите, момчето. Го, газ! Без фал, без фал! Добре, добре. Дай Зесия вече. Видяте, Перфектно, е това е. Трима, айде сами натисни де. Абе, казах, че джапи ми вика. Джапи им. Джапанка най-вероятно, там по морето отгоре. Епа, да. Ето ти 11. Пас, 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 пас. Ефект не е с бутуша, е с джапанка. Спокойно сам си, спокойно. Дай, твоя е. Може и така. Айде втора. Аз сай втора. Кажете му, че... Беше. Беше. Левдос. Малей. Отворят се. Много ги меше, не се оказва. По двама, по трима. Близо, близо, близо! Идва джапи. Къде там бе? Не. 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 Ако тия двамата левака ни вкарат гол, направо няма... Браво. Аз дори там няма никакви по-големи. Трима са. Само нападател. Не. Не му ли кажем да има нападател? Я спето. Отвори го. Насам. Само трябва да излезе. Георги трябва да е вече ей тук, където е сам. Е това е позицията на Георги. Виж го Дани там ходи. Браво, бе. Но той не иска да подава. Бърза, ама след това пак е много. Еха, че... Той не иска да подава. На него подаването му е все едно да си я отнеме сам. Да. Той им я дава на уния, за да може да се пребори. Да. Дава се едно, че да се отърве от топката. Той предпочита да се пребори с противника и по-добре вика на земя, че пак да си я взема. Аз така го отчита тук. Не му е задава. Не му да даване. През петима мина Оля, майко, това с тумбака. с тумбака. Идва! Браво. Отваряй. Дани, браво. Идва! Браво. Ай се побързо. Ще не дава. Браво. Не го топа, баступа, топа. Трябва да мине. Какво да мине, така че мине наш кога. След това вече беше той. То така, ако мине, ако такова, така няма стане. Не въгиват. Следващия. Смениха топката. А ляв крак? Добре.
Добре. Перфектна. Перфектна. Няма да стане. Първото ми е просто. Ема, вие са в техната половина да стане. И ония вратарчето. Добро утро. Как е резултат? Добро утро. 0! На нашите държат фронт. Са в нападение. Да. Нападението е повече, ама все още резултат няма. Я. Абе, не ти е удобно там, бе, брат, не ти е удобно! Добре, че този е засада. Спири по-рано не ги мори, бе. Гледай ги, бе! Гледай ги постоянно в те. Постоянно засада. Той детето трябва първо да прочете какво значи за това според мен. Не бе, виж, че там от... Обяснат какво значи засада, бе. Виж, той така вика, гледам ги, нали така вика? Гледам той. Това засада вика гледам. Ах, че не мина. Има потенциал детето иначе. И в стояха голям. Каза, че ги гледа. Да. Какво друго искате от него? Аз не знам. Как гледа, каква дупка има тук между... Тръгни си, бе, Дания, са. Да. Той Добре, че той е някаква каратека, само горе играе. Не, това е най-ската техния. Техни. Е, сега ще виж атака. Виж как гледа диагонала. Ти си избият двамата, добре. Синьо наше. Абе, гледай играта, бе! Ма тъч наше, Никола, що се прибира? Защо бастун? Ма даже фаул ме ще даде за нас. Фал наш, бе. Фал Тия не даде, знаят нали? къде се намират, бе. Защото сочеше на там, а не видях фаул или тъч. Ей, събуди се, бе! Дайте си там, бе, дайте си там. Двама сте, бе, дайте си двамата сте на Димитър. Дай тази атака, че ще свири край. Това е последно. Има 3 минути. Браво, браво! Ай, Дани, той е засада. Добре, че не го